Най-опасният кредит е този, който теглиш, за да платиш друг кредит. Точно така започва дълговата спирала. Вземаш кредит само за малко. После идва вноската. После нещо непредвидено. И вместо да решиш проблема, теглиш нов кредит, за да платиш вноските по стария. За момент ти става по-леко, но реално просто местиш проблема напред във времето. С още вноски. И изведнъж не плащаш един кредит. Плащаш 5. А доходът ти е същият. Това е дълговата спирала. И колкото повече се въртиш, толкова по-трудно се излиза. Нов кредит не решава стар дълг. Той само го оскъпява. Понякога най-смелото решение не е да теглиш още пари, а да спреш, да преговаряш, да преструктурираш и да намалиш разходи. Кажете ми честно, смятате ли, че кредит може да оправи друг кредит? Или това е просто финансова илюзия? Пишете ми в коментарите.